А, здравейте! Днес е 28 октомври и навършвам 18 години, но не мога да повярвам, че този момент дойде. Все пак беше ясно, че рано или късно ще дойде, защото, както знаете, вече съм 12-ти клас в езикова гимназия Пловдив. Днес се чувствам някак странно, защото вече не съм дете, а се превръщам във възрастен. Това обаче не означава, че не мога да запазя детското в себе си, но това е друга тема, за която ще си говорим по-нататък. Днес съм тук пред вас, не за да си хваля, че съм направил 18 години, а за да ви кажа какво следва от тук нататък. Предполагам, знаете, че тази учебна година ме очакват матури, което хич не е яко. Аз съм от редовно учещите и смятам, че има шанс да се справя, защото се подготвям за Технически университет Пловдив. Но ще видим резултатите след няколко месеца. Що се отнася до YouTube, мога да ви уверя, че няма да се откажа, защото в момента имам около 3500 абонати. Но за жалост ще се наложи да намаля качванията. Та, какво ни предстои? До края на 2024 година ще кача няколко забавни влога, един от които е дългоочакваното Приморско с 09. По график трябва да бъде качено около 15-20 декември, което е доста по-рано спрямо предните години. Така че абонирайте се за канала ми с камбанката, за да не го пропуснете и оставете един лайк, за да има още. Освен Приморско започва и личния ми подкаст, чийто първи епизод трябва да бъде качен на годишнината от първото ми видео. Но дали това ще стане, зависи единствено от гостите ми. Също така имам няколко идеи, които са свързани с игри и са бая разнообразни. А пък ако все още си тук, ще ти спомня, че домашното ми кино ще претърпи много промени, които ще видиш в следващото видео, което излиза много скоро. И предполагам, много хора се чудят защо реших да снимам тук. Ами хора, това е личната ми градина, в която аз цяла година отглеждам различни зеленчуци. Както може да видите, тук има един получервен домат, който сега ще бъде набран и ще си бъде с удоволствие хапнат. Надявам се, че ще ме разберете, защото 50% от вас са мои съученици в английската гимназия и знаят за какво става въпрос. Все пак, искам да пожелая и на вас успех на матурите, защото те са една много важна част от нашия живот. Аз бях Яни, благодаря ви, че на моя празник бяхте заедно с мен и ви обещавам, че ще се видим отново много скоро с много вълнуващи видеа. Чао-чао и до следващия път! Днес се чувствам някак странно. Днес се чувствам някак странно. Стига де. Тая кола пак ли ще ми провали тук видеото. Днес се чувствам някак странно, защото вече не съм дете и се превръщам в... обърка го. Днес... Колко често ще се виждаме и какво да очаквате от мен? Колко често ще... Аз съм от редовно учещите и смятам, че има шанс да се справя, тъй като се подготвим за Технически университет Пловдив. Много бързо го казвам. Но ще видим резултатите. Но ще видим резултатите след няколко месеца. Не мога да кажа повече. Що се отнася до YouTube, мога да ви... Ало! Тук се снима видео. Айде върви с тази дача по-бързо. И оставете един лайк. Точка, това е. Чийто първи епизод трябва да бъде качен на 8 годишнината от първия ми епизод. Пак ли комари се появиха? Ужас. Също така имам няколко идеи, които са свързани с игри и са бая интересни. Разнообразни, не интересни. В която аз цяла година отглеждам различни... Ами, това е за днес. Надявам се, че ще ме разберете, защото 50% от... Ама то това беше за друг сценарий. Та, това е за днес. И дизел пак за мими са. Ужас, махайте ги, тези тъпи коли! Айде по-бързо, че и място няма. Надявам се, че сте... Ма не, не, тук е тотално различно съм писан. Имам ли място? Изобщо запис... Щом записва, още няма, че имам място.
Добре, това е за днес, така, така, така. Днес е празник за мен. Днес... Буди я след малко. Още една, така, гледа веднъж ми най-добре. Толкова в Ниса. Кашкай ли е това? Кашкай. Място имам ли? Не знам аз. Мяска, не съм му написал как да го направя. Значи толкова ма... Ева, ева, ева. Днес е празник за мен, но и ново начало, защото макар и след мат... Няма логика. То просто какво да кажа вече, като няма нищо не съм измислил. Какво да кажа? Тъпко ме! И друго какво да казвам, освен че нямам батерия на камерата. Аз съм отред... По-бавно! Така че абонирайте се за канала ми с камбанката, за да... Аз къде показвам там, точно ми е лицето там. Край. Айде!